Хей хора, здравейте! Бърз тест да видя по това време дали все още има някой тук във Facebook, дали все още има хора, които не са заспали, хора, които да се включат в един късен лайф, да поразмишляваме малко заедно, да поразмишляваме малко над теми, които лично мен доста често така ме водят до различни размишления. И виждам, има. Привет на всички. Ще се радвам да поразмишляваме малко заедно, да поразмишляваме малко над теми, които в интерес на истината виждам супер много хора, супер много различни хора, които всъщност правят горе-долу подобни неща, но едно единствено нещо ме изумява и това са проблемите, които те имат помежду си. И по-скоро техните проблеми, макар и да са коренно различни хора, макар и да не се познават един с друг или пък някой да се познават, те имат коренно еднакви проблеми. Всеки един от тях накрая споделя едно и също нещо. Едно и също нещо, което супер много ми прави впечатление и е нещо, над което доста често се замислям, нещо, което съм си сложил като възклицателен в главата, за да не допускам и аз грешката, която супер много хора допускат. В интерес на истината, доста често всички ние забравяме, че от всичките клиенти, които обслужваме в това, което правим, имаме някои клиенти, които са си личат и са малко по-специални като че ли от другите, малко по-лесно се случват с тях нещата, малко повече. Не е това тегавото, което да трябва да го буташ, да го мъчиш. И буквално накрая пак да не се получат нещата, мога да разкажа една история буквално от вчера. Един колега, който сега помежду другото е супер модерно на търговете в Канада да играят хора, особено от сервизния бранш, хора, които по принцип не могат да си изкарват парите с сервизна работа, ами сега в момента се преориентират и взимат коли от Канада и съответно тук ги оправят коли с обикновено с жестоки удари, които там струва доста скъпо да се оправят. Една такава кола беше взел човек, който се оказа колега в последствие, връзката с него ми я прави общо познат и казва, бе, тук е закъсал с една кюпетица. Така и така можеш и да обърнеш внимание, защото тя е ходила вече по супер много сервизи и никой не може да оправи проблема. Автомобила има проблем с избирача и с електрическата рейка. Не може да ги подкарат и това, което се случва всъщност е, че реално погледнато не си познава двете неща. За нас това е доста елементарна процедура. Процедура, която вече сме правили стотици пъти и знаем за какво става въпрос, но процедура, която изисква малко по-специфичен софтуер, малко по-специфични умения, знания, опит и така нататък. И реално погледно това, което се случва, нашия общ познат прави връзката с него, човека ми се обажда по телефона и знаете, още от първия момент разбираш, че това не е твоя клиент, но въпреки това, както всеки един от нас е изпадал в такава ситуация, когато някой познат го свържи с някой, иска да свърши работа не толкова на човека, който му се обади, а по-скоро да не изложи неговия познат. И какво се случва? Докарват ми въпросната кола. Виждаме за какво става въпрос и звъня на човека, звъним с колегията приемчик, звъним на човека да му кажем точно какво трябва да се направи, как трябва да станат нещата, колко ще струва и така нататък. И реално погледнато това, което
това, което се случи, е, че както си знаех в първия момент, още с чуването по телефона, че това не е нашия клиент, той казва, е, аз съм я взел тази кола с цел печалба, не може ти да искаш да ми задеш тази печалба и така нататък. И реално погледнато, идеята на този човек е съвсем различна от това, което имаме ние като идея за тази кола и това, което трябва всъщност да се направи, за да се получи, това, че в крайна сметка, когато теглиш чертата, всичко да работи. И повечето хора си казват, добре, аз тук ще направя някакъв компромис, ще му изведеме от пенчалвата и така нататък и ще изгубят една огромна част от своето време, времето в което могат да свършат нещо друго и съответно да изкарат дори и повече пари от това нещо, само че повечето хора не го мислят така и повечето хора си казват, еми да, ще си отстъпа от моето, дори да съм почти на нулева печалба, важното е да свършим работа на човека. Всъщност има една книга, която супер много и горещо я препоръчвам. Тя се казва Изкуството да казваш не. Горещо ви съветвам да чекнете тази книга, защото супер много хора се пресняват всъщност да кажат не. Пресняват се да откажат на някого, пресняват се как ли се почувства човека от другата страна. Ами всъщност не, заповядай, вземи си колата, отиди на някое друго място, нека ти я направят, нека отиде в още 150 000 сервиза тази кола, нека постои още една година, нека след една година цената ни да падне с между 20 и 30%, защото с толкова падат за година тези кюпетици и така нататък. Реално погледнато, човек ако не иска сам да си помогне, ти по никакъв начин не можеш да му помогнеш. И какво се случва тук? Ние всъщност не умеем да казваме не. И ако се замислим от другата гледна точка, от всичките тези клиенти, с които работи всеки един от нас, реално погледнато около 20% са всичките клиенти, които носят 80% от приходите ни за месец. Тоест, ако работиме с 100% клиенти, 80% от тях са хората, които вечно са недоволни, вечно мрънкат, вечно нещо не се получава, вечно им е скъпо, вечно е нещо, което каквото и да направите, те ще са недоволни, каквото и да направите, няма да може да им угодите, или ако се напънете прекалено много, за да им угодите, реално погледнато следващия път те отново ще дойдат, следващия път ще са още по-недоволни и следващия път вие не знам какво трябва да направите, за да ги направите отново доволни и това е един неспирен процес, който всъщност ни изморява супер много, докато от другата страна с тези 20% хората, които вечно са доволни, не мрънкат за нищо, каквото им кажете, те си го правят, колкото и налудничаво да звучи, тези хора не се нуждаят от някакви велики обяснения, не се нуждаят от 5 пъти разглеждане на офертата и така нататък. Тези хора са хората, които всъщност ви имат доверие, хората, които всъщност имат доверие в вашата експертиза. И нека погледнем малко по-задълбочено. Това са всъщност хората, които реално погледнато ни оставаме на заден план, защото те са винаги доволни, винаги при тях всичко е наред, мислиме си, че те не се нуждават от внимание и така нататък. Истината е, че реално погледнато трябва да се съсредоточим върху тези 20% от клиентите. Трябва да видим кои са тези хора, трябва да си направим списък на всичките тези хора и следващия път, когато някой от тях влезе, да му обърнем повече внимание, да му дадем малко повече добавена стойност,
нещо, с което да удължим неговия път при нас. Както знаете, всеки един потребител в най-перфектния случай, в най-идеалните условия, когато винаги е доволен от вас и всичко върви добре в съвместната работа с вас, този клиент е ваш във вашия бизнес само за 4 години. Така че няма ли да е чудесно, ако всъщност се съсредоточаваме върху тези клиенти, ако всъщност се грижим за тях и ако се постараем да ги запазим в този процес и да вървим заедно за максимален период от време. Защо? Защото иначе погледнато това, което се случва, те някъде отпадат. Тоест, вие не им обръщате достатъчно внимание, те си намират някое човече, което ги обгрижва повече от вас, което им обръща повече внимание от вас и те отпадат много по-рано, отколкото са могли всъщност да отпаднат. И това е процес, който някой си каже, да, аз имам клиенти от 10 години и повече. Ми, реално погледнато, помисли си, че най-вероятно и ти, и той сте останали някъде на едно ниво. Защо? Защото по принцип, как са устроени нещата, всеки се развива в някаква посока и това е нормален процес по отпадането. Ако не отпадат клиентите, значи вие не се развивате и оставате на някакво ниво. Така че, общо взето, грижете се за тези 20%, които носят всъщност 80% от приходите ви и не се страхувайте да казвате не, защото когато махнете човек, който всъщност винаги е недоволен, когато винаги трябва да с него да си изговарят по 10 пъти нещата, човек, който ви губи времето на първо място, човек, който винаги се опитва нещо да ви влуши настроението и така нататък. Когато кажете не на такъв човек, знаете ли какво правите всъщност? Супер много хора не си дават сметка какво всъщност правят. Те си освобождават най-ценния ресурс, който имат и който има всеки един от нас, а това е техното време. Време, в което най-малкото могат да седнат, дори да не изкарат повече пари или да не изкарат дори никакви пари, могат просто да седнат и с освободеното време да се замислят на това, което правят, да измислят някаква нова идея, някаква нова услуга, която да предложат на тези 20%, които всъщност им носят 80% от приходите. И какво имам предвид, защото виждам, че някои хора тук се учудват и така нататък, какво имам предвид. Ако имаме 100% от клиентите, ако оставим 80% от тях и работим само с 20% от всичките клиенти, които имаме, на края на месеца, когато теглим чертата, разликата в изкарания бюджет ще е или много малка или почти никаква. Защо? Защото ние сме имали много свободно време и сме били и сме го използвали правилно, т.е. за измислене на нови услуги, т.е. за наша почивка. Всеки знае, когато ние сме отпочинали, сме в пъти по-продуктивни, отколкото когато сме взели цялата работа на света. Смачкали сме се, опитали сме се да угодиме на всички, видяли сме, че на едни 60% не сме успяли да угодиме. Това е нещо, което ни тежи, нещо, което съответно после поражда някакви въпроси в главата на всеки един от нас, на всеки един, който е отговорен и си казва, еми всъщност не може ли да направя малко повече, нещо, което реално погледнато този човек да остане доволен. И всеки един от нас, който е отговорен, почва да си казва, еми всъщност аз се направих достатъчно, този човек може да остане доволен. И не е истината, че този човек този път може да е доволен, ти да си буквално пръснал тът, и реално погледнато ще дойде следващия път, в който този човек отново ще е недоволен. Защо? Защото той просто е недоволен от живота, от всичко, което му се случва.
Така че не се опитвайте да угаждате на клиентите, които са винаги недоволни. Пускайте тези хора да си отидат по техния естествен път. Не се опитвайте да ги задоволявате, не се опитвайте да ги правите доволни и да увеличавате този процес, защото това е агония не само за вас, ами и за другата страна. Тоест, за тези хора си има хора, предлагащи услуга, които са също толкова негативни, хора, които си пасват много добре с тези хора и там те не са недоволни. Така че пускайте хората, които не са за вас и буквално така Чичо Колко казва, тези хора са недоволни, че са се родили дори и да няма кой да ги спаси. Амин. Да, има хора, които са недоволни от самите себе си и това е лично техен проблем. И над тези хора ние, реално погледнато, не може да помогнем, въпреки че повечето от нас се опитват да помогнат, да задоволят тези хора, да ги направят щастливи, доволни, да им дадат в някаква форма тяхното одобрение, съгласие, задоволение и буквално да ги остават доволни и да си теглят отметката успях този да го направя доволен. Така че, приятели, не се опитвайте да угаждате на всички, освобождавайте си време, особено когато видите, че човека не е вашия клиент. Освободете си това време, използвайте го за нещо креативно, използвайте го за нещо, което реално погледнато да дигне услугите, които предлагате на вашите клиенти, да дигне стойността, която давате на вашите клиенти. Използвайте го за това вие да си почивате, да сте по-продуктивни, доделяте време на хората, които обичате, на семейството или пък дори и да нямате никаква работа. Останете, почистете сервиза, управете нещата, обърнете внимание на нещата, които изискват вашето време. И тук всеки си каже, какви са тия неща? Ами, сетете се всъщност колко неща има на to-do листата, които казвате, ами това е когато имам време. Това всъщност е твоята причина да отлагаш постоянно нещата, за които всъщност не че нямаш време, ами нямаш енергия. Нямаш енергия, защото ти я даваш обикновено за хора, които не я заслужават. Така че, освобождавайки интервали от време, освобождаваш от твоята енергия. Тази енергия може да вложиш в неща, които иначе седат в to-do листата, а когато нещо ни седи в to-do листата, това е един товар, който си носиме постоянно с нас и постоянно той стои като някаква възклицателна, излиза там и ни напомня, аз съм тук, трябва да ме свършиш, и ти казваш, ами не, всъщност в момента нямам време или нямам енергия за теб и трябва да почакаш още малко и това е процес, който е с години, така че буквално отделите време за себе си, за такива неща, за близките, за хората, които обичате и ще видите само след няколко седмици резултата, който всъщност ще ви донесе това нещо. Ако всъщност не знаете как да казвате не, най-добрата тактика, която мога да ви дам, съберете 50 човека и вдигнете цените с между 5 и 10%. След това ще отпаднат някакви хора, след това отново съберете 50 човека клиенти, след това отново вдигнете с между 10 и 20% цените. След това ще отпаднат пак някакви хора, ще остане свободно време, свободни места, след това отново ще дойдат нови хора и най-красивото тук е, че новите хора идват готови да платят вече вдигнати цени. Така че, реално погледнато, така може да направите две неща. Да освободите вашето време и да си дигнете приходите. Така че, надявам се, че тези кратки съвети и тактики
които дадох, са били полезни, ако е така, ударете по един палец нагоре, харесайте нашия YouTube канал, защото много скоро се местя там. Facebook просто не е формата за видео. Чекнете го, ударете един subscribe, за да може буквално да ни спускате новите неща, интересните неща, такива съвети или пък технически въпроси, които разискваме. Ще се радвам да се виждаме и там. В YouTube влизате и пишете DAS Auto Service, така може да намерите нашия YouTube канал и да се subscribe-нете за него. Надявам се, че съм бил полезен още един път. Хубава и усмихната вечер на всички. Радвам се, че толкова късно бяхме заедно и до нови срещи, приятели!